първия национален фестивал за народно творчество, фолклорна магия Банско 2018. Присъствам и съм част от една фолклорна магия като домакин град Банско. Искам да благодаря на кмета за съдействието, за подкрепата на тази чудесна идея. Успех на всички участници в конкурса и дълги години забавление и подкрепа на традициите на българина. Успех! Скъпи приятели, началото вече е поставено на първият национален фолклорен фестивал за народно творчество, фолклорна магия, а тук до мен са едни от първите участници, които заедно с нас ще положим основите на тази годишното издание на фестивала. Здравейте! Здравейте! С няколко думи да се представите, вашата група, откъде сте? Ние сме младежки танцов състав към представителен фолклорен ансамбъл Родолюбие от Кюстендил и много се радваме да бъдем част от този фестивал. Какво ще представите като програма? Ще представим два танца, кюстендилска ръченица и изнеополска суита, два шопски танца. Изключително сме развълнувани, особено тъй като ние сме част от самото начало и за нас е чест да участваме. Добре, какво си пожелавате на вас самите и на фестивала какво ще пожелаете? На фестивала пожелаваме още дълги години да може да му се радваме, а на нас много успехи и награди. Успех ви пожелавам и награда също на сцената на фолклорна магия. Благодарим. И аз благодаря. Скъпи приятели, тук до мен са поредните участници в първото издание на първият национален фолклорен фестивал за народно творчество «Фолклорна магия. Град Банско 2018». Здравейте, с няколко думи да се представите на нашите зрители. Аз съм Томас Расулски, участник от ансамбъл Багреница към читалище Отец Паисий, село Багренци, област Кюстендил. Какво представите като програма? Представихме танц Василия, който представя традиционен опиджай за момите в нашия край, в който се събират на Мегдана
и едно от момичетата изпълнява обичание с менчев, което другите момичета топят своите цветя и пръстени, за да намерят по-лесно момци за себе си. А другия ни танц беше игри от Влашко, представихме малко характер от Видина, с малко по-игривост и повече настроение. Как бихте описали сцената на фестивала Фолклорна магия и на вас самите това, което ви направи най-голямо впечатление? Както фестивала, така и ние сме за пръв път. Много е хубава атмосферата, има много хубави групи и отношението едни към други е много хубаво, много приветливо. Всичко е добре организирано, помислено е според мен за всичко и има една много хубава атмосфера и да се надяваме, че в бъдеще ще идваме все повече и става все по-хубаво. Какво бъдеще предначертавате на фестивала? На фестивала, според мен успех, стига да се разчуе, че има такъв хубав фестивал, ще има успех. Важното е да има такива срещи, такива събори и фестивали, на които да се събираме и да показваме творчеството от различните краища на България, защото всеки край има една много хубава красота, която трябва да се покаже. Едно пожелание да отправите към всички зрители на FanFolk TV. Да продължават да гледат, хубав е много фестивала и да се наслаждават на красивите танци и песни. А за вас самите това, което предстои? За нас предстоят успехи, да се надяваме, да се разрастваме все повече, защото нямахме тази възможност всички участници от нашия ансамбъл да дойдат днес и затова сме в по-намален състав, но в бъдеще ще се върнем с още хора. Успех ви пожелавам. Благодаря и на вас. Скъпи приятели, продължава първото издание на първия национален фолклорен фестивал за народно творчество Фолклорна магия, град Банско. Тук до мен са поредните участници, с които заедно днес наливаме основите, както се казва. Здравейте, с няколко думи да се представите пред нашата камера. Здравейте, ние сме детско-юношески танцов състав Расиловче към Народно читалище Нов живот. 1928 година, село Ресилово, община Баня. Аз съм главен художествен ръководител и хореограф на състава, казвам се Кирил Амбарков. Какво представихте като програма днес? Направихме традиционен фолклор от региона, като леко сме го обработили, без да нарушаваме формата в автентичния му вид, четворно-шопско хоро и момински буене, който е от източна България, при което вече се залага на тази моминска игра. Как бихте описали сцената на фолклорна магия? Какво ви направи най-голямо впечатление от първия национален фолклорен фестивал? Първо поздравление на организаторите за невероятната организация, за това, че условието за провеждане на фестивал са прекрасни. Също така ни харесва и това, че има стегнат порядък на участниците ни след други, при което с такава точност и удоволствие да вземем. Вие като художествен ръководител и педагог, който го следва всички тези прекрасни, талантливи деца, какво е най-важното от вашия опит, на което искате да ги научите и това, което искате да им предадете? Любов към традициите, българската народна музика, българските народни хора и танци. Най-вече искам да се приучат на колективност за това, че те са отбор, че само заедно могат да постигат по-големи успехи, защото виждам, че сам по сам никой не може да успее. Това е една от най-важните ми цели, те да постигнат колективен успех. Какво бихте пожелал на фестивала Фолклорна магия? Пожелавам още много лета да се провежда тук този фестивал, да пребъде и участниците да се множат и по този начин заедно с вас като организатори, с нас като участници да запазиме българският ни дух и корени и традиции. Българското сега и завинаги. Точно така, българското сега и завинаги.
Фолклорна магия Банско. Първи национален фестивал за народно творчество. Тук до мен са следващите участници, с които заедно тази година полагаме основите на първото издание на Националния фолклорен фестивал за народно творчество Фолклорна магия. Здравейте! Здравейте! С няколко думи да се представите пред нашата камера. Как се казва вашата група? Откъде сте? Нашата група се казва Бански фукли. Ние сме домакини в този фестивал. Радваме се, че участваме. В него даже направихме първото представяне за днес. Значи вие ще ни бъдете за къде? Да. Това, което представите като програма? Това, което представихме, беше едно автентично пиринско хоро «Дойди, дойди, либеле» и едно шопско. Какво е усещането заедно с вас днес всички да положим основите на първия национален фолклорен фестивал «Фолклорна магия»? За нас, както мисли и за всички банскали, това е чест да участваме в такова голямо събитие. Предполагам се, ходите и по други фестивали, разбира се. Много. Ние не спираме. Как бихте описали сцената на фолклорна магия? Прекрасна, голяма, просторна, приятно за танцуване. Какво бихте казали на всички хора, които до момента все още не са идвали в град Банск? Много са изпуснали. Заповядайте в Банск. Вие самата какво бъдеще предначерталата на фестивала Фолклорна магия? Мисля, че ще има голямо бъдеще. Мисля, че ще привлечем още много, много, много групи да участват. Едно пожелание да отправите към всички зрители на FanFolk TV. Бъдете живи и здрави! Заповядайте в Банско!